Здравейте, приятели, зрители на канала BG Adventure Time. Продължавам серията за моето облекло. Преди това, ако не сте още станали абонат на канала, не пропускайте да се абонирате чрез камбанката долу вдясно. Така ще следите първи излизащите нови видеа, а YouTube ще ви напомня за старите пропуснати. Също така може да видите плейлисте или например видеото за моите обувки. Chevalier е шведска фирма с седалище и производство, разположено недалеч от Гьотеборг. Разработва ловни дрехи от 1950 година и винаги е следвал мотото на качеството и изящната изработка, което довежда до нейното популяризиране и все повече търсене в Европа, не само от ловджии. Моят панталон е за лов модел Номад, изработен от полистер и памук с водо- и ветроустойчива мембрана, наречена чавалит. От коляното надолу е подсилена, от вътрешната страна на глезните също. Ластична талия за по-добър комфорт, ластични наглезници, възможност за пристягане с велкор, лепки, за да може да запъхате крачолите си или да ги сложите над по-големи обувки или бутуши. Има два предни джоба, два карго джоба с ципове, джоб за аксесуари с капак на десния крак, на жилото е супер удобен за телефон, заден джоб с цип, модел е зимен и има допълнителна мрежеста мембрана отвътре, за да топли, същевременно да извежда потън навън. Теглото на модела е около 500 грама. Цените им отговарят на вложените материали и качество. Популярни са и в България, като най-често се продават в онлайн сайтовете или магазините на ProHunter. Ако ви е интересно, между другото, колко струва този модел, напишете запитване долу в коментарите. Единственият минус, който видях за толкова години, е, че при едно прескачане на много висока порта се цепнаха леко отстрани, но аз си бях виновен, направих наистина невъзможен разкрач, никой панталон не би издържал, все пак не са тактически. Иначе не съм мръднали за толкова време потреба, през какви ли не храсти, шипки и неща съм минавал с тях. Следващите два панталона не са нищо особено, но са ми най-любимите, заради цветовете, камуфлажа и най-вече комфорта и това, че визуално наистина седят много добре върху всеки. Колкото и странно да е, ги закупих от магазин New Yorker, има ги във всеки търговски мол. От тяхната серия е FSBN, sorry, ако не мога да я кажа правилно. Цената им е бе около 59 лева, но си спомням, че отново ги взех на промоция. Там постоянно има интересни подобни дрехи на промоционални цени. Странното е, че издържаха доста години и само цвета леко им избледня след многократните пранета, които направих. Страхотни са заради това, че са леко еластични, плътта ляга върху теб, но при движение се чувстваш супер комфортно. Не се усещат, на талията никога не стягат, както надолу и по цялото тяло. Има два предни джоба, два карго джоба с копчета, разположени са леко настрани, като сложите нещо да не ти пречи на движението. Има и два задни джоба, отново с копче. Долу при глезените има силно разрезен ластик с тип, който позволява отново да запихвате или закривате различни видове обувки. Моделът стои добре, защото е слим. Виждате как по-широко се стеснява надолу. Оттам е и следващия модел къси гащи. Отново съм изключително приятно изненадан от тях. Те са на същата база като дългите панталони, ластични около талията. Разликата при закупчаването. При панталоните беше с цип, а тук е с копче. Има и допълнително въженце около талията, за да се задържат късите гащи по-сигурно за вас. Два предни джоба, два карго странични, но не са чак толкова дълбоки. Отзад два джоба с копчета. Приятното е и разцветката, постинен камуфлаж. И предните, и тези са произведени в Пакистан. Цена около 20 лева. Все още сме на къси гащи. Още една странна марка, както бите предположили, нетипична за туристическите среди. RNT Jean се произвежда в Турция. Преди много години ги закупих за ежедневни нужди, а сега си ходя по похъчета с тях. Страхотното е, че са 100% памучени. Много здрави, не са мръднали за повече от 10 години. По-дълги са от стандартните къси гащи и имат много джобове. Два отпред, странични, два карго,
които се закопчават с кабзи, два около коленете и още само един от лявата страна на крачова. Отзад два дълбоки с закопчаване на копчета отново. Освен шайби за колан, около талият им отново въженце за по-сигурен захват към вас. Благодаря, че изгледахте днешното видео. Ако сте го харесали, един лайк. Абонирайте се за канала чрез камбанката или натиснете на логото на канала, оранжевото черепче. Така ще следите и няма да пропускате излизащите нови видеа. Излиза ви напомнямка, че има ново видео в канала. Посетете Facebook страницата и Instagram. Не забравяйте да пишете под самото видео. Старая се винаги да отговарям на пожеланията и въпросите ви. И не на последно място, споделете видеята ми в социалните мрежи. Така ще ускорим процеса на нови абонати.